Развитието на бебето през петата гестационна седмица. До началото на петата гестационна седмица бебето ви, наречено ембрион, е приблизително с размера на главата на кибритена клечка. Въпреки това са налице три различни слоя. Ектодерма, външен слой, от него ще се образува мозъкът, нервите и кожата на бебето. Ендодерма, вътрешен слой, от който ще се оформят вътрешните органи. И мезодерма, среден слой, от него ще се образуват костите и мускулите. През петата гестационна седмица ембриона ще започне да приема определена форма, като се обособяват глава и опашка, която по-късно ще се превърне в тяло.